Здравейте! Наричам се Веселинка Живкова и се намираме на посока запад, изток-запад се движим. На върха вдясно виждате знамето на Базар де ла Вил де Пари. Това е Париж. Вдясно важно място. Вляво виждате сградата L'Hôtel de la Ville de Paris. Ville de Paris, градския съвет. Вдясното място с знамето е доста важно от логическа гледна точка, практическа. Там е необходимо винаги да се стремите, защото ако на всеки час не се налага почивка за чиста тоалетна, за вода, на последния етаж с асансьора на 5-я етаж